Един бърз дисклеймър преди да започнем. Цялото това ревю ще бъде снимано в 4K с нов обектив, така че не ме съдете, ако някъде не съм пипнал настройките. Аре интро! Пазарувайте в RDS.BG с промокод TheClasher за 5% отстъпка от цялата периферия в сайта, независимо дали продуктът е вече намален. И TheClasher с PC за 3% отстъпка при лаптопи и компютри, отново, независимо дали те са намалени. Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес ще разгледаме една мишка на фирмата Cougar, които продължава да ме изненадват с продуктите си. Помните ли оная мишка, където се трансформираше цялата? Беше наистина уникална. Днес обаче ще хвърлим едно око на нещо по-нормално, нещо по-консервативно. Абе, една стабилна гейминг мишка. Тя естествено ми е все така любезно предоставена за тест и ревю от RDS.BG и е може би един от най-стабилните модели на пазара. Всъщност, хора, може ли да помоля за една услуга? Напишете долу в коментарите с каква мишка сте в момента. Ако случайно вашия стар мишок ви е писнал, с този Cougar тук със сигурност няма да сгрешите. Затова давайте да разопаковаме, чакайте, че добре и да изкарам ножката. Оп, бялата изкача. А като добавим и че е на промоция, направо става перфектно. Сега, тази е неразпечатана, ще трябва да срежем, съжалявам, Ардес. Така е, опропастявам ви всички кутийки, но това е положението. Трябва да се отвори, да се разгледа продукта. Така, я да видим сега какво ни очаква вътре. Аз споменах ли в дисклеймъра, че да, на нов обектив, хора, дано всичко да е окей, защото за първи път го настроявам, пък много исках да снимам с него. Така, я да видим сега, като предърпате кутията, пред вас сега ще се скрия, за да може да фокусира камерата и бавно, ето какво ви очаква. Така, ето какво и мен ме очаква, защото аз не съм я виждал. Тука, някаква брошурка рекламна на други продукти на Cougar, които все по... А, ето е тая мишка трансформираща се, тука има. Така че все повече и повече ме кефът. Да видим обаче какво има още вътре. Чакай, това захарче ли е? Не, това е лепенка, предполагам, на Cougar някаква и Quickstart Guide. Така, оставяме кутията тук и мишката... О, тя така, окей, интересно. Още едно интересно нещо. И за първи път махам всичко, искам да ми е чисто бюрото за първото впечатление. Така. Малко по-малка като размер от това, което съм свикнал. Като тежест, доста добре. Сега ще ви кажа, моята ръка е кантар. Дава ми 100-110 грама и давам. Най-много. Чакайте да дигна кабела да не ми пречи. Толкова. 110, ама макс. Така, да видим. Кликовете са интересни, после ще имаме саундчек. Отстрани имаме два бутона. А, да. Отзад на кутията видях нещо интересно и това е едно дисплейче тук, където има лепенка. Чакайте да си направим кефа и да я махнем. Те няма да се чуе на микрофона много, защото е миниатюрна, но... Може и да се е чула. Аз съм бъра. Хищ не ме бия в това, защото съм нервен човек по принцип и не мога да говоря тихо. Така, имаме две копчета отдолу, които сигурно регулират нещо, свързано с дисплея. Но като цяло първото впечатление е доста интересно. Сега, аз нямам търпение и горе имаме копчета. Скролът е готин, гумен. Като гледам подсветката ще е само на логото и на скрола, друга да не виждам LED, но искам да я включа, наистина искам да я включа, даже тая вечер след малко ще имаме стрим на Fortnite срещу Apex, ако не сте го гледали, не знам дали ще излезе нагоре в дясно, идете го гледате в The Clashers Gaming, много як стана, махам текущата ми мишка, няма да споменам каква е тя, вие всички знаете, и слагам ще играя с тази, това е, решено е, но да видим какво ще се случи на стрима и време за ревюто. Започваме с външния вид и тук спокойно можем да кажем, че имаме класическа гейминг мишка. Нищо взривоопасно, нищо движещо се и нестандартно. Най-после мишка, за която можем да кажем, че е мишка. Формата ѝ е стандартна и ергономична, а като размери е, как да кажа, средна. Между другото, нито е голяма, нито е малка, както видяхме и в анбоксинга. Ще пасне на всяка една ръка, но като че ли е по-удобна за десничарите. Като цветове имаме запазената марка на компанията, а именно черно с оранжево, което по-старите зрители на канала знаят, че ми е любимо. Покритието отгоре е пластмасово и се усеща много добре в ръката. За по-добър захват отстрани са добавени и гумирани текстури, които са приятни на допир и вършат страхотна работа. Това, което е различно и уникално в дизайна на тази мишка, е малкият LED екран, който се намира отдолу и той ви показва DPI-а и polling rate-а, което е много удобно. За първи път виждам такова нещо на мишка и трябва да ви кажа, че е супер.
Аз често се чудя на какъв DPI съм с моята и трябва да отварям Synapse да видя, а както знаете, той много често крашва. С Cougar-а само обръщате и веднага виждате какви са ви настройките. Направо гениално! Има две копчета отдолу, които ако задържите, може да променяте и други настройки по мишката. Това ме навежда на мисълта, че няма да ви е нужен сложен и недодяван софтуер, за да управлявате. Synapse. Сега искам да поговорим малко за техническите спецификации. Cougar Surpassion е оборудвана с последно поколение оптичен сензор PixArt PMW3330, който е страхотен и може да достигне до 7200 DPI. Лесно може да сменяте чувствителността на стъпки от 50, като започнете от 400 нагоре. Сензорът е чувствителен и ще следи прецизно движенията ви върху всяка повърхност. Определено тази мишка няма да ви предаде в някоя напрегната виртуална битка в Fortnite. На главните два бутона има свичове Omron, които ще изкарат по 50 милиона кликания всеки. Хайде да й направим един саундчек, за да знаете какво да очаквате. Доста добре се усеща между другото. Polling rate е 1000 Hz, което прави времето за реакция 1 милисекунда. Скоростта е 150 IPS, а акселерацията 30G. Сега, знам, че тези цифри не говорят нищо на 90% от гледащите, затова позволете ми да обобщя. Много е добра. Минаваме към LED подсветката, която отново е класическа, без нищо грандиозно. Имаме две зони, като едната е при скрола, а другата при логото. Общо LED подсветката има 13 режима на работа, които се сменят от бутона отгоре. Отново не е нужен сложен софтуер за това. С двете копчета от долната страна, освен DPI, може да настройвате бързо и лесно честотата на работа, angle snapping-а и lift-off distance-а. Това последното е на какво разстояние от повърхността сензорът няма да отчита движение. Всички тези неща може лесно да проверите отново на LED екрана отдолу. Нека я сравним като размери с другите два модела, които са от малко по-висок клас, но така може да добиете реална представа за размерите й. Отдясно имаме Razer Mamba, а отляво Logitech G903. Да ви кажа честно, при тестовете и когато аз играх, най-бързо се адаптирах към Cougar-а, макар и той да е с кабел, а другите две безжични. Тежестта на мишката е 96 грама, което е сравнително добре, ако харесвате по-леки мишки. Знаете, че в ревютата си аз се стремя да съм максимално честен и ясен, затова ще го направя и тук. В началото, като отворих мишката, ми се стори малко скучна и не бях особено впечатлен. После, при тестовете, започнах да я уважавам и ценя заради удобството й. Сега мога да кажа, че я харесвам и съм изключително доволен от нея. Това тук е перфектната мишка, ако не ви се отделят много средства, само заради едно лого на по-известна марка. Ако играете много FPS или моба, пред вас стои идеалното решение. Сега обаче е време за субективната ми рубрика «Три хубави и три лоши неща за продукта, който разглеждаме». Имайте предвид, че тя е изцяло през моя мироглед и нещата, които аз не харесвам в тази мишка, за вас може да са окей, но вие трябва да ги знаете. Започваме винаги с положителното и първото нещо, което искам да ви споделя, е качеството на направа. Мишката се усеща супер солидно, здрава е и съм сигурен, че няма да имате проблеми с нея. Второто нещо, което ми харесва и тук сигурно ще ви изненадам, е дизайна. Хора, наситих се на мишки, които светят, движат се, местят се, избухват дори и не знам си още какво правят. Исках нещо по-нормално, нещо по-семпо. Ето го тук. Третото нещо е, че може да управлявате всичко по мишката само с натискането на няколко бутона отпред и отзад. Нямате нужда от софтуера, хора, това е уникално предимство. Минаваме обаче към негативното и първото нещо е, че в началото ми се стори малко малка за моите ръце. Свиква се, но ако имате големи мече лапи, по-хубаво изберете някой по-голям модел. Второто нещо е кабелът, който не е текстилен, ами гумен, а при тях може да се случи от онова досадно притърпване, знаете за какво говоря. Третото нещо е, че макар и да няма софтуер, тази мишка все още се нуждае от апдейти на фърмуера, което трябва да се направят ръчно, защото няма софтуер, но става за секунди, спокойно. За финал на ревюто имам да кажа само няколко неща. Тази мишка е за хора, които не търсят външен вид, а качество и производителност. А като добавим и ефектът, че цената в момента е много ниска, си я направи убиец. Отправяме се към сайта на Ardes за тази цел. Там в момента е намалена от 99 на 69 лева, което си е удара на месеца. Не забравяйте да използвате и промокода TheClashers, който ще смъкне още 5% от цената. Така ще си покриете доставката.
И така, приятели, надявам се това ревю да ви е харесало и ако е така, може да пръснете по един мощен палец нагоре. Също, не забравяйте да се абонирате за канала The Clashers Gaming, тук качваме игри и много други готини неща, които ви готвят, така че няма да съжалявате. Аз съм Слави и до нови срещи!